Здравейте, скъпи приятели! Добре дошли в каналът на Blessed Love. Днес ще направим една от любимите ви теми Divine Feminine и Divine Masculine. Понеже видях в лайфа, че изключително голям интерес имате това да се случва все по-често, ще уважа вашето желание и ще направим проверка каква е енергията Divine Feminine, Divine Masculine. Като за целта реших да се включат нашите късметлийски хартиени карти, които винаги носят късмет, да видим какво ще ни донесат сега. Днес няма да включвам кармик или дори ако я включа, ще бъде в не повече от един въпрос. Така че, мили мои, нека се съсредоточим върху Divine Feminine и Divine Masculine. Имайте предвид, във видеото ще си говоря както стандартно си говорим, но понеже YouTube прави някакви рестрикции на тази терминология, не знам защо. И съответно ще направя заглавието да е женската енергия, мъжката енергия, ще помисля точно какво. Искам да експериментирам дали YouTube сканира един вид думите във видеото или сканира по някакъв начин текста, който слагам като описание. Просто се опитвам да разбера какъв е проблема на YouTube с Divine Feminine и Divine Masculine. Като повечето ридъри също използват тези съкращения. Както и да е, това са технически въпроси. Нека да продължим към четенето на енергията и да разберем как се чувства в момента Divine Masculine. Просто за себе си в своя живот, как се чувства той. Как се чувства Divine Masculine. Така, сега ще видим какви са мислите му за Divine Feminine. Мислите на Divine Masculine за Divine Feminine. Така, сега ще видим какви са неговите намерения относно Divine Feminine. Неговите намерения относно Divine Feminine. И сега ще видим какви ще са неговите действия към Divine Feminine. Какви ще са неговите действия към Divine Feminine. Така. Започваме с това как Divine Masculine се чувства. Я погледнете, мили мои. Divine Masculine се чувства готов за обвързване. Имаме картата The Lovers и картата Three of Pentacles. Това означава, че той се чувства влюбен, че той се чувства готов да се обвърже. Това не съм го очаквала, наистина, мили мои. Three of Pentacles говори за работене заедно в отношения, във връзка, за документално оформление дори на това нещо. И след това имаме The Lovers, което ни говори пък за истинска любов. Вау! Този Divine Masculine как ми изненада днес. Минаваме сега към това какво той си мисли за Divine Feminine. Направо няма да ви показвам. Значи той си мисли за Divine Feminine как иска да скочи на своя кон буквално, което в днешно време означава самолет, кораб, кола, и да отиде при нея, за да направят заедно семейство. Погледнете, това е Ten of Cups. Вау, аз съм изумена. Този Divine Masculine какво му е станало за една седмица? Погледнете, иска с огромна страст да скочи и да тръгне да направи страстна комуникация. Това си мисли той, че иска да има семейство с Divine Feminine. Погледнете, излизат ни картата на любовниците. Той осъзнава, че е влюбен и че я обича. И погледнете, имаме Three of Pentacles, иска сериозно обвързване. Каква е енергия! Така, това бяха мисли, намерения. Вау! Вау! Това е ридинга на ридингите. Вижте какво става, да Chariot и да Херфан. Това означава брак. Да Херфан, той иска да предложи брак. Както ви казах, да се обвърже сериозно. И да Chariot, имаме колесницата, тръгва напред, колесницата на триумфа. Той иска да има успех и триумф с Divine Feminine.
Не, аз съм в шок, наистина не мога да повярвам. Вие видяхте колко добре разбърках картите. Уау! Така, така, така. И сега да видим неговите действия. Неговите действия, мили мои, до тук говорихме за неговите мисли в главата му, говорихме за това какво си мисли за Divine Feminine, говорихме за това какви са му намеренията и сега какви са му действията. Действията му са му, че той в момента все още гледа отдалеч и е в някаква дилема. Очевидно има неща, които трябва да реши в живота си, които не са ясни и той гледа отдалеч към нея и се опитва да... между другото, знаете ли, ето тук има мъжкия знак, този с стрелкичката, който е на мъжката енергия. Гледа напред към нея и се опитва да планира бъдещето, но има и дилема някакъв в него. Той се опитва да осъзнае какво и как трябва да се случи, за да може да се случи това обвързване и да се реализират неговите мисли. Той се чувства влюбен. Вау! Имаме енергията да хърмит, означава, че той в момента търси посоката, търси как един вид да реши този проблем, който го спира да тръгне с дива скорост към Divine Feminine. И неговото действие ще бъде страстна комуникация в неочакван момент за Divine Feminine. Divine Feminine, нека да очаква, Blessed Love е казала, страстната комуникация идва. Той в момента е по-пасивен, не дава сигнал, че това нещо предстои. Но, мили мои, тук имаме 1, 2, 3, 4, 5 големи аркана от 2, 4, 6, 8, от 9 карти. На 65% енергията е на съдбовна енергия. Той в момента мисли как да се случи това събиране заедно. Така че, Divine Feminine, ти не очакваш, но той ще те изненада. Уау, мили мои! Това беше невероятна енергия. Сега, нека да видим как се чувства Divine Feminine в този момент, не виждайки, че тази комуникация внезапно идва към нея. Между другото, тук на картата има и дъга, щастие, късмет, изобилие. Така, нека да видим как се чувства Divine Feminine в момента. Divine Feminine в момента медитира и е в бездействие, очаква нещо да се случи. Divine Feminine търси щастието, търси слънцето, търси светлината, но тук имаме един червен флаг. Тя вижда и червените флагове в тези отношения, което означава, че я е страх. Нека да видим с още една карта. Аз я видях вече. О, две дойдоха. О, Divine Feminine, милата, чака ли чака? Ден и нощ чака нещо да се случи, цикъла да приключи и да дойде новия цикъл. Divine Feminine чака кармичният цикъл да приключи, за да може да започне новото начало и светлината да дойде в живота и тя осъзнава, че в момента е в позиция единствено да изчака. Да видим какви ще са нейните действия към Divine Masculine, когато той комуникира внезапно. О! Eight of Swords, тя ще бъде много объркана. Няма да знае как да реагира. Много ще бъде объркана. И имаме Justice. Ще иска справедливост. Ще иска възмездие. Но тук предупреждението е, че тя трябва да бъде много адекватна, много мъдра и да не се опитва да го реже, защото тогава той може да се отдръпне. Но за нея това ще бъде много трудно. Да намери баланса в собствените си емоции и към бунта към Divine Masculine, защото той дълго време я е карал да чака. Така, мили мой, нека да видим изходната енергия от тази комуникация. Дали ще има кулата? Изходната енергия от тази комуникация. King of Wands. Мъдри решения ще бъдат взети, креативни решения.
звездата, сбъдване на дълго чакано желание, обновление, лекуване на миналото по рационален начин, който ще доведе до сбъдване на желанията. И това отново говори за неочаквано сбъдване на чудеса в живота. Енергията просто днес ме разби. Струваш ли си този ридинг? И сега да видим какво става в отношението на Divine Masculine към Кармик, за тези, които се интересуват. Само един бърз прочит за нея. Кармик. Кармик, мили мои, е Queen of Wands. Много комбинативна, много така креативна и успяваща да постигне това, което желая. Но тук имаме относно отношението на Divine Masculine към нея. Това е едно забавление. Имаме Three of Cups. Забавление, ресторанти, дискотеки, пиене, алкохол, танци. Това е неговото отношение към нея. Просто забавление. Нека да видим изходящата енергия за отношенията между Divine Masculine и Кармик. Тотален край, мили мои. Ten of Swords. Край на ситуацията. Five of Pentacles. Изоставяне. Divine Masculine ще я изостави и тя остава сама. Nine of Pentacles. Човекът, който седи сам и се наслаждава на самотата си. Абсолютен и тотален край, мили мои. Погледнете. Това ни се получи в предходния ридинг. Ten of Swords и Five of Pentacles. Абсолютен и тотален край. Тя е просто за забавление, тя е просто за танци, секс, алкохол. Вярвайте в това. Вашия Divine Masculine ви обича. Пожелавам ви възможно най-скоро да се върне. И сега искам, както миналия път, да видим, теглим карта, виждаме номерчето и преценяваме доколко седмици ще стане тази внезапна комуникация, за която говорихме. Я да видим доколко седмици или доколко дни. Нула! Това е когато... Но това е, вижте, карта, новото начало от нулата. Това е когато Вселената не ни дава послание. Все пак ние сме инатливи и ще опитаме още веднъж. За някой от вас може наистина да е нула, т.е. тук и сега веднага. Five of Swords, 5 седмици, 5 дни, 5 месеца, мили мой. И това е карта на сдобряването, карта на оттеглянето от любовен триъгълник. И тук е картата на новото начало. Кажете ми, че енергията не работи с нас. Това беше най-уникалният ридинг за Divine Feminine и Divine Masculine до момента. Divine Masculine в мислите си е влюбен. Влюбен е, а в мислите си конкретно към Divine Feminine, той иска се втурне към нея и да направят семейство заедно. Вярвайте ми, чудесата се сбъдват. Ако това видео ви харесва, натиснете бутонче лайк, абонирайте се за канала и продължавайте да ми се хвалите в коментари как вашия Divine Masculine се е върнал. Не се нервете, чакайте още малко, времето наближава, Divine тайминга наближава. Колкото и в момента да не виждате какво се случва, вярвайте, чудеса съществуват. Особено за всички, които сме обединени от Blessed Love идеята да сбъдваме чудесата в живота си заедно. Благодаря ви много и до скоро, мили мои!